Здравейте, това са новините по света и у нас в 9. В България ще има масово навлизане на възобновяеми енергийни източници, особено малки покривни централи и механизъм за съхранение на електрическа енергия. Това заяви в деня започва екоминистърът Борислав Сандов. Той допълни, че в следващите години ще имаме гарантирано енергийно производство и баланс в енергийната система, основно заради голяма инсталация, която ще бъде построена в района на ТЕЦ Марица. По думите му, България се стреми към това да бъде сред лидерите по отношение на прехода към зелена икономика. Ако изпълним плана за възстановяване и устойчивост, имаме възможността в следващите години да бъдем добър пример за света и у нас да дойдат много инвестиции, допълни Сандов. Ще има един период, в който е възможно дори България да изнася въглища за съседни нам страни, които сега внасят от Русия, за да могат да се гарантират тези енергийни доставки. С този план България може да излезе на друго място в имиджово в Европа и да привлече много сериозни инвестиции в страната ни, което да тласне още по-сериозно развитието на тази държава. Това вече е нещо, което би трябвало да сплоти коалицията, защото това би дало възможност ние да изпълним нашата коалиционна програма, а именно тя е онова, заради което ние съществуваме в този вид като правителство. Министърът на околната среда и водите Борислав Сандов коментира още, че България не покрива критериите в района на Димитровград за серен диоксид. В рамките на следващите месеци и година трябва да се предприемат по-крути действия за замърсяването на въздуха с серен диоксид, каза още той. Иначе нормализират се данните на въздуха в Димитровград след обгазяването от вчера. По данни на регионалната инспекция по околната среда и водите в Хасково, тази сутрин данните са ниски, 13-15 микрограма на кубичен метър серен диоксид. Припомняме, че вчера в три последователни часа автоматичната измервателна станция в града отчете превишение на алармения праг от 500 микрограма на кубичен метър. От екоинспекцията в Хасково съобщиха, че причина за замърсяването са изхвърлени вредни вещества от ТЕЦ Марица 3. На централата беше направено предписание за намаляване на работните мощности. Според представителите на централата пък замърсяването било заради пренос на въздушна маса. Очаква се днес парламента да реши дали да подкрепи законопроект, с който Агенция пътна инфраструктура да може частично да изплати дължимите суми по договорите за текущ ремонт и поддръжка на пътната мрежа. Точката трябваше да бъде първа за четвъртък, но влиза като втора днес. Народното събрание отново ще проведе блицконтрол на премиера Кирил Петков и неговите заместници заради отсъствието им миналия петък. От света е ликвидиране на нападателят от Тел-Авив, който снощи уби двама души и рани множество други в центъра на града. Нападението стана на популярната улица Дизенгоф, пълна с ресторанти и барове. Мъжът е бил въоръжен и произволно нападнал минувачи. В продължение на няколко часа нападателят се укриваше, а гражданите бяха призовани да не излизат навън и да заключат вратите на жилищата си. Това е четвъртата атака в Израел в последните две седмици. На 29 март отново в Тел-Авив бяха убити петима души. Имаше нападения в град Хадера и в Бер-Шеба. Украинският президент Володимир Зеленски обяви, че в Бородянка, един от освободените преди дни градове, северо-западно от Киев, вероятно има много повече жертви, отколкото в Буча. След като руските сили напуснаха Бородянка, започна поетапно разчистване на отломки. Само под два жилищни блока са открити телата на 26-ма души. От украинската прокуратура съобщават, че мишена на руските сили в града е било единствено цивилното население. Според украинския главен прокурор Ирина Венедиктова, руската армия използвала касетъчни бомби и реактивни системи за залпов огън. Преди началото на войната в Бородянка са живеели около 13 000 души. Разчистването на руините в Бородянка започна. Ситуацията тук е много по-страшна. Има много повече цивилни жертви. Почти на всяка улица гледката е като тази в Буча. Пълно е с тела на цивилни хора. А какво ли ще се случи, когато светът научи истината за деянията на руската армия и в Мариупол? Навсякъде, където руските окупатори са били,
са извършени едни и същи жестокости. И за финал легендарната група Pink Floyd пусна първата си нова песен от 1994 година насам. Тя се казва «Изправи се» и е посветена на Украйна. Премиерата беше в полунощ, а целта е да бъдат набрани средства за хуманитарна подкрепа на украинския народ. Песента е записана миналата седмица съвместно с украинския изпълнител Андрій Хлівнюк. В началото на войната той е бил на турне в Съединените щати, но се е върнал в страната си да се бори. Там е бил ранен от шрапнел. Андрій публикува своя видео, в което пее в центъра на опустошение Киев. Именно от тези кадри членовете на Pink Floyd решили да използват за своята песен. Китаристът на бандата Дейвид Гилмор се свързал с украинския музикант по телефона и му изсвирил новата си песен, а Хлівнюк дал разрешение гласът и видеото да бъдат използвани от Pink Floyd. За още новини следете и сайта ни bntnews.bg.